България е много богата държава и никой не трябва да ви обяснява обратното. Току-що ви обясних, че може да храним 45 милиона души това бедна държава ли? По 7 тона да изнасяме на година злато това бедна държава. Защо няма нито един политик, който да каже, искам да знам този самолет, дето минава отгоре с какво ни пръска. И да не ми говорят, че не ме пръска, защото е ясно на каква височина върви. Нали, трябва да си идиот, гледаш единия горе на... върви в високо и оставя дире след него, да речеме, 10 пъти по-голяма от самолетчето. От повече от година в Швеция тече пилотна програма за чип, който се вгражда в ръката, който ти служи за ключ, за банкова карта и за пазаруване в магазин. Им се плащат тонове пари, за да вършат неща, които не са в полза на хората. Тоест, те са си продали душите за пари, знаеки колко са умни и правят всички тези световни манипулации. Това е абсолютно без да те питат събиране на твоите навици и данни и в един момент те наистина могат да знаят по-добре от тебе. Утре ако искат да те манипулират, каква жена ти пратат, за да, за да ти падне ченето е и да, да направиш някоя грешка, примерно с нея дойде един човек и вика, вие да новисли сте. Аз казах, всеки българин нормален, знам много добре за какво става дума. Следа нещата, чел съм много от неговите неща. Здравейте, приятели! Навлизаме в решителните времена, които ще определят бъдещето не само на българския народ, а и на цялото човечество. Предстои да се сблъскаме с определени предизвикателства, за които колкото сме по-подготвени, толкова по-леко ще преминем през тях. А първата стъпка от тази подготовка е да бъдем информирани. За това започваме за вас една нова поредица видеа, в които ще ви представим съвременните будители – Онези личности, които са изпратени от Бог на земята в тези интересни времена, за да ни вдъхновяват, да ни покажат с примера и с идеите си, как можем да излезем от тази привидна безисходица. Тези хора са своеобразните революционери на новото време, чието имена ще останат с златни букви в историята. И когато говорим за съвременни будители, много хора се сещат именно за днешния ми гост – той е човек, стигнал до високи върхове в кариерата си и след 17 години в чужбина, избира да се върне в родината и да посвети живота си на своята мечта България да стане процъфтяваща страна, в която хората да живеят достойно и щастливо. Следя дейността му от дълго време и съм безкрайно щастлив, че има такъв човек в България и от него всички можем да научим много. За мен е чест да ви представя Петър Клисаров. Добре дошъл в новото ни студио, господин Клисаров. Добре заварили, пожелавам ви успех и а, много да продължавате в тази насока, да разпространявате светлината и добрата дума. Благодаря. Преди всичко ми е интересно как така един толкова успешен бизнесмен, стигнал до световните върхове в чужбина, решава в един момент да се върне в България и да работи за един по-добър живот, по-достоен живот за българите много е грешно да се учат децата от малки, че трябва да работят, за да си плащат сметките. Че като имаш много пари, ще получаваш много неща. Да, това е живота в тази му реалност, в който живееме в момента, но и децата, и младежите, и по-късно тези, които по-късно се усещат, всъщност, защо са на тази земя в физическа форма, установяват, че това е нещо да работиш, да плащаш сметките, което не е същността на живото същество и не е защо сме дошли на тази земя в физически вид, ако мога така да се израза. Имах възможността още на 20 да замина в Канада, да работя няколко работи да, после да имам няколко бизнеса едновременно, стигал съм до пет бизнеса едновременно, които съм движил сам, т.е. не са били големи а, фирми и корпорации, а малки бизнеси, където имаш по 4-5 души, трима, за да вършиш нещо. И това, което видях е, че колкото повече пари права, толкова повече сметки имам, а толкова повече време нямам за неща, които са приятни и трябва да се вършат в живота, т.е. да се усъвършенстваш и да вършиш нещо със самия себе си. Достигайки до по-високите нива на корпоративния бизнес, видях, че всъщност в корпорациите нещата са така построени, че не работят в полза на хората, колкото и да се говорят всякакви глупости и да се наемат умни хора, които да ти казват какво да говориш, за да манипулираш и да лъжеш хората, за това, че каквото правиш е добро. Не казвам, че всички корпорации се занимават с това нещо, но основната им дейност е да правят пари. Тоест, връщаме се на това, за което говорихме. За какво си, повече и повече пари, ако нямаш времето да, всъщност да, да се подобряваш във времето, в което си тук. И има нещо друго, че камъка си тежи на местото. Тоест, ако ние сме избрали да се родиме в а, тази точка на земното кълбо, в тази държава, в този народ, а, за тези, които малко повече усещат и разбират в семейството, в което са избрали да се родат, отделянето и живеенето на друг континент с други хора не е това, което сме имали в предвид, когато сме идвали тук. И, винаги, когато си навънка и няма българин, който да извън България да работи, да не проверява, какво става в родината му. Да не се интересува, какво се случва с майка му, с баща му с приятелите. С ученици в класа, какво се случва. Дори хора съм го казвал в моя интервюта, които си смениха името, за да нямат нищо общо с България, когато напуснахме нали? 90-та и, и наистина бягаха от комунизма. Те влизаха и ровеха всеки ден в интернет, където се появи да научат нещо за България. Връщайки се в България да правя бизнес в България, защото вътрешно си ни влече това нещо да стане, се сблъсках с една абсолютно уродлива система, която е много уродливо копия на световната система, много по-просташко, много по-просто, нагло и безочливо. И от позиция на силата и на капитала, обирахме абсолютно всички големи а, поръчки в България. И проблема ни дойде от там, че се задаваше въпроса кой е той, че взима всички големи търгове, къде са отчисленията за партиите. И като няма отчисления, почват да ти казват какво да правиш или не ти плащат. И от там установих, че всъщност а, не са само хората виновни, които управляват тази система. Че всъщност системата е повредена и трябва да се направи нова. Това е причината да излезна от бизнеса, първо, за да влезна в консултантския бизнес. Там има едно друго много малко обяснение. А, все пак, ако се занимавате с някаква търговия и някакъв бизнес, вие трябва да имате имоти, коли, да имате офиси, да наемате хора, да имате стока, която да а, размествате когато продадах първия си контейнер с стока и изкарахме някъде към 50 000 долара от него, получих един съвет, ми казаха, добре, сега направи същото, само че не дай да твариш контейнер, а служи нещо в едно дипломатическо куфарче, лети в бизнес класа докъде че летиш, продай го и пак изкарай 50 000 долара. Тоест, това разсъждение ми отвори пътя за минаване през бизнеса, само да изкарваш пари, в консултантския бизнес. И аз всъщност не се занимавам с бизнес от повече от 20 години. Като след това се занимавах около 6-7 години с консултантски бизнес на най-високо ниво. След което, когато видях и тамошната, и тукашната система и какво предстои в света, реших, че трябва системата да се промени и седнах да работя в тази насока, записвайки философия, риторика. Това са нещата, които всеки един политик трябва да владее. И не случайно и Аристотел, мисля, че го беше казал, че политиците трябва да са философи. Защото отговарят на истината, какво е истината и на въпросите на хората в истинния им вариант. А... Така че това е причината с по-дългия отговор, защо се занимавам с политика. Имаме партията от 2005 година, явяваме се на изборите, 5 години писахме платформата. И се надяваме, че рано или късно по-голяма маса от хората ще разберат, че се занимаваме с чистата истина и това е единствения начин да вървиме напред. Но може би първо трябва да разберат, че държавата има сериозен проблем. Мисля, че все повече го виждат, включително и млади хора. Виждат, че ние сме изправени не пред един достоен, нормален живот, а по-скоро в борба за оцеляване. Голяма част от народа. И. Може би след тези 34 години, така наречен преход, ударихме дъното. Мислите ли, че можем да копаем още по-надолу, че има на къде да става по-зле? Или с други думи, очаквате ли нова национална катастрофа? В какво би се изразявала? Аз съм оптимист и колкото и да ми се иска да, да не можем да идем по-надолу, винаги можем да идем по-надолу. Виждаме все по-голямо опростачване, виждаме все по-нови и нови методи, които ни се прилагат. Вие говорите за България, но нещата в България преди малко съвсем ясно ви казах са свързани с световните процеси. Такива като Доган, който между другото е философ, са осъзнали какви са тези световни процеси. И рано в прехода са намерили начин да застанат на такава позиция, че каквото и да се случва, те да са печеливши. Тоест, знаеки какво предстои да се преместят тези форми на манипулиране, на измукване на държавните бюджети, на източване на фирми, на упражняване на власт, са се позиционирали много добре. Добавили са и това, че могат да играят с етническата карта. И са се превърнали в тази реактивна партия, която всъщност дърпа България много надолу и назад. И тук искам много ясно да подчертая, че тук говоря за партията ДПС, която е абсолютно противоконституционна, защото етническа и по това два две мнения няма, въпреки, че в нея има скъпоплатени милионери българи, които бих нарекал еничари. И не говоря за е, населението от мусульмани в България, което е много трудолюбиво, много честно, много чисто, като влезнеш в селата им, просто се очудваш как е възможно да си поддържат и къщи, и тротуари, и бордюри, и градинки, и с престилките да си ходят по нивите и да вършат някаква работа и да си пращат децата, да се образоват. Тоест, те са част от това българско население, което Всъщност, дава тази пастрота, но, но това се използва от тази партия. Сега, съвсем малко да ви върна назад. Вероятно, за да идеме още по-надолу и да имаме по-голяма катастрофа, тази карта ще бъде изиграна. И не от хората Българите с друго верисповедание, а от тази реактивна партия отново в интерес на правенето на повече пари, а не на България. А, така че да, мисля, че може още по-зле да стане и силно се надявам, че няма, но имам още една причина да се притеснявам. А, съвсем наскоро разбрах а, и го цитирах в едно предаване, ако не се лъже, по Евроком беше, а, че десетте държави, които са номер едно в света по а, богати земи за създаване на всякакви посеви и зеленчуци, съответно и пасища за животните, всичките са по някакъв начин поставени в ситуацията да са зависими. Номер едно държава е Аржентина, номер 4 Украина, там влизат Канада и Нова Зеландия, които са абсолютно превзети, България номер 7. И всяка една от тези 10 държави е задлъжнява жестоко. А в случая за новите номера, които ни поднасят, е историята от преди няколко дена със Аржентина. На човек, който иска да премахне основни министерства, които са социални придобивки и цивилизация и да ги даде в частния сектор, иска да се откаже от парите си, т.е. да си затвори Централната банка и да стане държава абсолютно подвластна на чужда държава в случая на Америка и още много-много неща, не искам да влизам сега в тия детайли включително и това, че ще забрани абортите, но в същото време ще може да продава и да купува деца знам доколко сте запознати с това нещо, това е от предизборната му кампания той е поредният аз ги наричам смешници циркаджи а, имахме такива в Италия, имаме подобно нещо малко и в Америка. А, да не подскачат сега хората, които не казвам, че Трамп е бил лош президент, но някои от подходите. А, имаме а, ситуацията с а, актьора в а, Украина, а, имаме ситуацията в България с а, Слави Трифонов, с а, Бареков сега с Хикимян, хора, които си мислят, че понеже са в телевизора, могат да управляват една държава, това са поставени актьори, алчни за пари и не случайно излизат напоследък така е, вицове, че всъщност Зеленски е най-високо платен актьор в света. Между другото и на Warner Brothers директора беше в Украина преди няколко дена. Вероятно подготвят вече филма за защо не са успяли. <съща> така че дълги отговор на... на вашия въпрос е да, може да стане още после. Трябва да се предвидят тези неща от сега и да се парират по всякакъв начин. Добре, може би за все повече хора вече е ясно, че държавата ни е узурпирана, поне властта проблема не е в ДПС или в Бойко, а цялата система е прогнила. Не, няма как нещо да закърпим, да сменим просто един човек някъде там и да очакваме, че резултатите ще са кой знае колко по-различни. По-скоро въпросът е съгласен ли сте, че държавата ни е завладяна до голяма степен и ако да, от кой? Кой дърпа конците на тези бих казал пионки, които виждаме по телевизорите? Известно е, че през тези организации, като на Сорос, Америка за България и други, те се интересуват основно от две министерства. Едното е на външните работи, т.е. когато трябва да вършим каквото трябва за световните елити, и другото е Министерство на образованието. Замислете се, Денков идва от тези среди, бил е в тясни връзки с тези организации и е бил министър на образованието, сега ни е министър председател Замислете се, че никой българин не е гласувал за този човек да управлява България. Никой българин не е гласувал, тази дет сега ни я подготвят след него, а, да бъде министър председател Няма българин, който да е казал, аз искам този човек да управлява България или тая жена след него да управлява България. Тоест, да не ми говорят за демокрация че има такава. Защо ви го казвам това е да хванеме се пак световната нотка и тенденция за България. Тоест, трябва да управлява на една държава от хора, които ще върват по гайдата на световните елити външно министерство. И второ образованието на хората. Т.е. затъпяването на младежите, програми, които да са не такива, че да създават и да развиват в децата и в младежите. Uh, един път uh, умения да използват сетивните си качества и да ги развиват, вместо да се подтискат, освен с химикали и с uh, образование. И uh, втори път uh, това, което се случва, да вкарване в една матрица, която матрица не може да, да, да произведе други деца. Политиците трябва да, да знаят какво ще става след 10 години, след 5 години, за да могат да направят такива програми в университетите, които да изкарат такива специалисти, които след 5 години да са в състояние да дърпат страната напред. Uh, има изследвания за, uh, в uh, науката нали, за мозъка, Neuroscience, които казват, че в момента, в който си завършиш две години и половина мастерс дегри, вече 70% от това, което си учил е абсолют. Абсолют означава невалидно. Тоест за тия две години и половина, 70-80% от това, което си учил, вече е ненужно и, и е съвсем друго. Тоест .е. в това бързо развитие на нещата, за да може един политик да предвиди 5-10 години напред какви кадри му трябват, това е много трудно и е голяма дърба. А, на въпроса ви, превзета ли е бърз, българската държава, не само тя е превзета. Пак затова цитирах Аржентина, какво се случва с, с Украина. Много малко хора следват тия неща, но все пак ще ви цитирам нещо. Uh, да дори си го държа в телефона, но няма да го вяда сега, да, да по памет ще цитирам. Това са думи на Лари Финк. Лари Финк е човека, който управлява BlackRock. Uh, BlackRock е най-голямата фирма за менажиране на асец, uh, пари, uh, бизнеси, имоти, имущества за около 10 милиарда, но има нещо, което много учтиво се пропуска, че вероятно той самия има 10 милиарда, което значи, че управлява а, а, не милиарда, а трилиона, извинявам се за поправка, трилиона. Тоест, един човек, който управлява 20 трилиона, виждате за какво става. Той направи банка с 500 милиарда, която да инвестира в Украина за, за възстановяването на Украина след войната. Първо, не знаеме, ще има ли въобще Украина след войната, защото както върват нещата, надали ще има. А, второ, защо искам да цитирам думите му, а, той каза, тази плодородна земя, очевидно, която те са закупили, вече има твърде много гробове. върху гробове не можеш да съдиш. Тоест, те знаят, че Украина е четвъртата в света по възможност за производство на храни и затова са инвестирали тия пари там. И това е само в началото на цитата. И продължава малко по-нататъка. Значи един път казва, земята вече е толкова замърсена с гробове, че ние не можем от нея да изваждаме това, което сме инвестирали в нея. Накрая завършва сентенцията с тази земя не е само ваша. Тоест той казва съвсем директно, ние си купихме една огромна част от Украина, тя е наша, свършвайте с тази война, за да почваме да си а, взимаме печалбите за нас, купувайки тази земя. Това е нещо изключително опасно. Това е как корпорациите започват да притежават държави, не само градове. Аз имам видео за така наречените smart cities, умни градове. А, но това нещо върви на по-високо ниво за това как държави ще управляват как транснационални корпорации ще управляват държави. И пак ви връщам в Аржентина. Защо тези неща се правят на две-три места, за да тръгнат и после се използват като пример, за да се налагат на хората. Примера с Аржентина е, че всъщност този, както сам се нарича, анархо-либерал, новия президент на Аржентина, а, той сам се дефинира като анархист-либерал. Той иска да разпродаде всичко на корпорации, които да управляват държавата. Ето ви го, веднъж подмовно изкупено за жълти стотинки най-плодородната земя в Европа, която е собственост на транснационална корпорация. Ето ви го, през избори как се прави. И за, а, тук е много важно, защото а, без да си мерят думите... А, Айде, няма да ги обиждам. А, промиването на мозъците през тези 3-минутни видеоклипчета е достигнало целта си, защото много хора, включително и в България, се радват на лудото му поведение и на победата. Но тези същите хора не знаят какво е економика, не знаят какво е инфлация, не знаят защо 55% от хората гласуват за него. Отговорът е много прост. Защото над 65% в Аржентина живеят под линията на бедност. И тези бедни хора са много лесно манипулируеми и в желанието им да накажат тези, които до момента са управлявали държавата, но не са могли да оправят нещата избират някой, който е негативен вод, но този негативен вод не им носи на тях свободи, а им носи нещо много лошо, което ще им се случи. И тук е много важно да, споделя, да э, така очертаеме, че э, така наречените патриотични партии, които видяхме всички, че за нищо не стават и изчезнаха, и тук трябва да отворя една скоба, э, всички български партии трябва да са патриотични. Тази ниша, която се зае от възраждане, може да изиграем много лоша шега на тези бедни хора, които от злоба искат фанатически да постигнат нещо, за да накажат някой. Това, което ние правиме, е показване на проблемите, обясняване на хората, и тук това е много важно за вашите зрители да го разберат. В няколко предавания съм го казвал, но вашето е изключително интересно заради аудиторията, която имате. Какво е глобализъм и глобализация? Глобализация е процес на интернационализация на международните търговски взаимоотношения. Т.е. аз ви продавам нещо, качва се на куриер, кора, пристига до вас. Тоест това няма как да бъде спряно. Глобализма е идеология за управление на света от едно правителство. И когато говориме за технологии, за CBDC, т.е. централизирани дигитални пари, когато говорим за еврозоната, за влизане в тази еврозона, за дигане на границите, всички тези неща са неизбежни и те ще се случат. Тук въпросът е следния: има ли инструмент, който да контролира тези процеси, или той ще се извършва от корпорациите транснационалните? които ще притежават освен държавите, които в момента ви споменах, и множество градове. Това е така нареченото C40, C40 група на градове, където тече този, експер... не е експеримент, а пилотен проект за въвеждане на тези умни градове. Тоест хората трябва да разберат, че е неизбежна дигитализацията, но тя трябва да се извършва под контрола на суверенни държави и под контрола на хората. Не може една голяма група необразовани хора наистина да имат пълния контрол, но и не може да кажеш, т.е. да въведеш ценза. Те не са образовани, т.е. не могат да гласуват, защото самата идея да наложиш ценз не е демократична. Идеята да ми кажеш, задължително е да гласуваш, не е демократично. И пряката демокрация в нашия вариант е информираност и действие т.е. първо трябва да си информиран, но за да си информиран ти трябва да знаеш как да се образоваш. Тоест най-трудното нещо в образованието да се образоваш как да се образоваш. Откъде да получаваш информацията? Как да извличаш истинната информация, а не манипулациите, които ти се подават от безкрайно умни и образовани и скъпо платени хора, които са си продали душата на Давоския форум, така наречените разни тинктанкове, които им се плащат тонове пари, за да вършат неща, които не са в полза на хората. Т.е. те са си продали душите за пари, знаеки колко са умни и правят всички тези световни манипулации. А, Та това е горе-долу отговора ми на, на въпроса. Рорих беше казал преди време, че последната война, която ще се води на Земята, ще бъде война за истината. И това е в пълен синхрон с вашите думи. И не е случайно пък най-великият човек, който някога е бродил по Изобщо по нашата планета. Казва, ще познаете истината и истината ще ви направи свободни. Без развиване на този усет, ние да разбираме кога ни лъжат, кога ни манипулират и водят на някъде, ние вървим с бърви, бързи стъпки към едно самоунищожение на цялото човечество. И тук проблема не е само в България. Ние виждаме, че синхронно се случват събития в много точки от света. И човек не е нужно да е гений, за да разбере, че има заговор срещу човечеството. Има нещо, което е било подготвено векове, за да могат да стигнат до тази точка, в която могат да постигнат диктатура, която е била невъзможна в предни епохи. Дори и в откровението на Йоан се казва за белега на звяра, без който, който ще се слага на дясната ръка или на челото на хората и без него никой няма да може да купува и да продава. Кога е било възможно нещо такова? А ние вече виждаме, че буквално, вероятно на няколко години, нещо подобно ще се изправи пред нас като проблем. Момент. Ричард Вернер спомена, че е виждал чипа преди десетина години. От повече от година в Швеция тече пилотна програма за чип, в който се вгражда в ръката, който ти служи за ключ, за банкова карта, и запазаруване в магазин. Слагаш си ръката, плащаш, отиваш в офиса, в момента, в който фанеш дръжката, чипът ти го е фанал, той отваря. При... Прибираш се във къщи, отново отваря ти го. Тоест, това нещо вече е направено. И е, вие казахте, е, се движат паралелно в цял свят. Е, доста по-умело и хитро е направено. Пробива на различни места в различни групи, в различен вид държави. Гледат какво става, оправят го и го пускат в други точки на света. Тоест, много е трудно за един обикновен човек да се дръпне и да почне да гледа отстрани. Това е малко като откритията. Значи, примерно, вие откривате днеска нещо и сте от тази част на земното кълбове. И от другата страна някой друг го открива. Значи, нито единият е откраднал от другия, нито другия от първия, но двамата едновременно. Това е защото имало импулс за това откритие, който е създаден енергия, която е ударила тези хора, които могат да го възприемат и, и тези хора са измислили тези две неща. Няма начин как те да са крали един от друг, но го измислят едновременно. Първият обаче го патентовал, втория, понеже го патентовал три дена по-късно, му казали не може да го патентоваш, вече има патент. Сега, тук целият трик е как да се дръпнеш настрани от това земно кълбо и да видиш и двамата и да разбереш какво става. Не разбереш, че този път. А между другото, аз съм против патентите, да ви кажа. Ако не знаете, и се надявам, един ден, ако управляваме България, България да е първата държава на, както имаме в момента а, свободни зони, ние да сме първата патент free country in the world, т.е. първата страна без патенти. А, когато имаш индустрия и производства, се появяват умни хора, които идват и ти казват, виж, това производство го правиш така, дай да го направим, еди, как си, за да стане по-бързо и по-ефтино и по-качествено. Тоест, тези иновации, за които ние си имаме цяло Министерство за източване на европейски бюджети, не е нужно. Нужно е да имаш индустрия и да се появят умни хора, които да направят нещо по-добро. За мене патентите спират Развитието на технологиите. И ако няма патенти, науката ще се развива много по-бързо. И това е идеята на така наречените free software, които са свободни, а не заключени и не с задна вратичка да ни влизат по компютрите и да гледат какво правим и да ни записват абсолютно всичко, което правим. Едуард Сноудън наскоро говори за тези неща. Той каза в игрите ние гледаме поведенията на хората, решенията и базирано на тези игри можем да ги манипулираме и да пишем новите за нова манипулация. А, но завършва изречението с това, че целият ви навик на а, влизане в интернет се следи. Следи се от изкуствен интелект. Утре, ако, примерно, ние сме много опасни за някой, той може да влезне и да види абсолютно всичко, за което ние сме ровели в интернет и да разбере какво правим. Аз даже смятам, че в момента тъкът е ни опити във Фейсбук. Примерно, а, знае се, че секса продава, че много се гледат нали, разголени жени, а, обаче не, в момента те са на друго ниво. Подават ми една примерно, снимка на леко разголена жена с по-големи задни части. Аз минавам бързо през нея. Подават ми една с доста по-малко и структурно така хубаво телце. Аз съдържам една секунда. Оп, значи той харесва такива тела. Почват да ти пускат друго, за да видят как ти реагираш. Тоест, това е абсолютно без да те питат събиране на твоите навици и данни. И в един момент те наистина могат да знаят по-добре от теб. Утре, ако искат да те манипулират, каква жена ти пратят, за да, за да ти падне ченето е и да, да направиш някоя грешка. Примерно с нея. Много беше интересна случката да преди някъде 7, 15 години, може би. Аз съм един от така по-ранните хора, които се занимават с трансхуманизъм. И бях много криво разбран от много българи, за съжаление, че след като говоря на тези теми, аз съм трансхуманист. Това е нещо неизбежно отново, което аз повтарям, което ще се случи. А, и ако искате, може две-три думи да кажем за трансхуманизма, все пак за вашите зрители. А, но тъй като а си поръчах от а, Амазон някакви книги а, с, а, нали, свързани с трансхуманизма, Google започна да ми изпраща всякакви реклами свързани с транссексуални неща. Тоест, фаща алгоритма транс, ама не гледа, че е хуманизъм, а ми почва да ми изпращат за, за травестити истории. И бяха стигнали до там, че ми бяха пратили някакъв конкурс за водещи травестити. В момент, като се загледаш, наистина виждаш ни е прекрасни същества, които приличат на жени, но те всичките са мъже. Сега, иди обяснявай после на тия алгоритми, че аз нямам интерес към транссексуалните, защото Google алгоритма някъде си е записал, че ми е пращал Тръвести ти по такива покани. Тоест, това е много важно хората да го разберат, да спазват една интернет хигиена. Примерно, да не се влиза в определени сайтове, да не се влиза в така наречените омразна реч. Но колкото и ние да се пазиме, това нещо се извършва. Единственото спасение, защото ние работиме в нашата партия с решение на тези неща, и то пак е направено с участието на Българин, е нов вътрешен интернет, който не е базиран на сървърите ни, в които се намират в Америка. Тоест, аз, ако ви пиша имейл на вас, мой имейл отива до Америка и тогава идва при вас. И, и още нещо много интересно ще кажа. Знам, че ставаме много така сувоохотни и скачаме от е, едно в друго. А, примерно, имам случаи, в които си говоря примерно с вас и ви пращам текст, в който има нещо за Русия и думата Путин е вътре. 20 минути човека, с който говоря и съм му го пратил, не си получава имейл. В същото време пращам втори имейл без този текст, за да ви да пристига и пристига за 2-3 секунди. Т.е. когато вътре нямаш този текст, бър, идва за секунди, иначе не. Което означава, че някъде машина чете моя текст и решава да го пусне ли, какво пише вътре и как. Това е цензура отново. Това е шпионирана. Това нямаме нали, никаква такава вътрешна, а, вътрешно спокойствие за това, че седа вкъщи и през телевизора не ме слушат какво говоря, че не ме шпионира на метъра за отоплението, което между другото той прави да не влизаме и в тези а, детайли. А, така че доста се отплеснахме от оригиналния въпрос. Нищо, доста други интересни теми отворихте. След малко ще се радвам и за трансхуманизма да кажем няколко думи, защото действително това е свързването на хората с машините е нещо неизбежно, поне за една част от човечеството. И ние трябва да познаваме и опасностите и една технология, доколко може да се използва за добро или за зло. Uh, интересно ми стана за патентите това, което казахте. Мисля, че сте първият човек, от, кой, от когото чувам, че патенти не би трябвало да има, и това е абсолютен факт. Това е високия идеал, това е бъдещето. Защото, вие сам, дадох, сам дадохте примера, че много пъти в историята. Това е много често срещано. Двама, трима, пет човека на различни места на планетата достигат до една и съща идея в един и същ момент. Какво по-ясно доказва, че ние хората сме свързани, като един общ организъм сме цялото човечество и кога тези идеи ще се спуснат на човечеството не се определя от отделния човек, а от много по-висши същества, които ръководят нашата еволюция. В Библията са наричани ангели, архангели, началства и така нататък. И Христос казва, даром сте приели, даром давайте това, което никоя велика идея не е дошла на човека само заради собствените му усилия. Ако мислим, че Микеланджело или Рафаел са били толкова велики само заради това, което носят в себе си, това е смешно. Всеки гений стъпва на раменете образно казано на това, което е развило човечеството по-рано. Ако, примерно, Рафаел не е разполагал с боите, техниките, които е освоил, защото той много се е учил, не е просто седнал да рисува и да направи тази велика картина, тогава той нямаше да е това, което е в момента. Така че, ако всеки гледа по този начин и знае най-елементарното, че има карма, че всичко, което дадеш, то ще ти се върне. Няма нужда да му слагаш цена и да кажеш, никой не може да го използва. Няма обаче прекъсваме и друга да му освен всичко, което дадеш, от всичко, от което се освободиш. Защото задържането на нещо в тебе също е проблем. Тоест освобождаването е даването на нещо на други хора. Mm -hmm. И когато ти даваш, после и на тебе ти дават. И така ще се оформи един бъдещ порядък, който според мен ще започне именно от България. И споменахте за политика преди малко, за определени партии, за целите на вашата партия. Аз прочетох внимателно вашата а, платформа миналата година. С почти всички неща съм съгласен. Но според мен промяната няма да дойде от някоя партия, защото в момента системата е изключително прогнила. В момента. Просто, както казах по-рано, не можем да кърпим. Според мен ще дойде време, след може би една година, едва ли повече от две, когато нещата ще станат наистина сериозни и целият този елит в момента ще падне и няма да му се случи нищо добро. Не го казвам, защото искам кръвопролитие или нещо друго, напротив. Смятам, че в една християнска държава е лудост, нещо като смъртното наказание или подобни неща, но ще отидат по затворите най-малкото, обществено полезен труд, конфискация на всичко окрадено. И тогава аз го виждам така, ще се съберат хората, които до тогава са показали, че, че наистина са любящи този народ, че са загрижени, че имат решения, ще седнат на една маса и ще почнат да градят по един съвсем различен начин. Може и да не съм прав, Uh, може да е Wishful Thinking, да ми се иска да стане така, но имам предчувствие, че ще бъдем свидетели на нещо подобно. Много от нещата, които оказвате, ще станат, но има и някои неща, които няма как да станат. Първо, uh, трябва да сме ясно какви са формите на управление на една държава. Те тръгват от: uh, Една къща, как управляваш къщата си, оттам един квартал, как квартала се събираме и решаваме как да се управляваме. Оттам един град, после се обединяваме 50 града и казваме ние, понеже говорим един език, сме една държава, как ще си управляваме държавата? Да, по тая логика трябва един ден да имаме и световно правителство, което за мен не е проблем. Да няма никакви граници да има едни пари, но ако сме на една много по-друга еволюционна стъпка, за да го правим, и ще ви обясна каква е еволюционната стъпка. Ако наистина извънземни има, които не говорят и затова са им толкова малки устичките, а боравят с телепатия, вие не можете да излъжете никой. Аз знам какво мислите. Защото вие не можете да излъжите сам себе си. Ако аз знам какво мислите, и ако вие знаете аз какво мисля, аз никога няма да направя нещо нередно, защото вие ще знаете какво съм направил. Ето вие другата еволюция, която вече ви дава глобалното комуникиране помежду ни. Но сме още доста далече от това развитие на човешката форма. Сега, формите на държавно управление са ясни и няма нови измислени и колкото и да си напъвам мозъка, не мога да измисля такава. Тоест, ние имаме монархия, имаме олигархия, която е най-разпространената, в много случаи скрита, а към нея спада и диктатурата. Диктатурата е друга форма на олигархия. Дали са една група от богати хора, които управляват държавата и хората, или една партия в случая на Китай, която се управлява от един човек и твърдят, че нали, е избрана от хората. Между другото, тя е избрана от хората. И там моделът е съвсем различен, но няма да влизам в китайския политически модел. Той, между другото, е много добър за заслуги. Въпреки че много от тези, които обикновено заслужават, са синове на предишни такива лидери, но оставяме го това на страна. А, значи, третото е анархия, и ние трябва да си избереме в коя форма искаме да живеем. Пак ви казвам, когато образовани умни, интелигентни хора ми казват, а, тези необразованите не могат да гласуват. Аз ги питам, вие дъм, демократ ли сте, О, да, демократ съм. А демократично ли е това? блокирай мозък. Тоест, .е. аз ви казвам съзем и ясно, че без партии няма как да стане. Отново, какво са парите? Парите са вашето доверие в една хартийка, че тя ще ви свърши някаква работа. Но ако утре няма държава, ако има анархия, тая хартийка не ви върши работа. Тоест, харесвам и идеята за чистота е едно, но реалността е друго. Ако утре повярвате на един политик, че той ще прави нещата правилно, защото просто е добър човек, той ще получи възможността да печата хартийки колкото иска. Той ви е казал, че ще печата 60% от брутния вътрешен продукт, обаче в един момент е напечатал 500%, от, 500 от вътрешния продукт на държавата и с тия хартийки ходи и купува благата на другите държави. Това, което прави Америка. Тоест той злоупотребява с доверието, което му е дадено. Затова отиваме в нашия политически модел, на пряката демокрация, която те приема за чиста монета, защото не съм разбрал до момента да ме лъжеш. Не съм видял, че някой ме излъгал. Обещал си, че ще правиш нещо, аз трябва да ти вярвам, че имаш добрите намерения да го направиш. Но когато те избера, аз нямам механизма да те контролирам и да те отзува, ако ме лъжеш или ме крадеш. От тук нататък новата политическа система, за която ние говориме, е точно този контрол. И той решава много проблеми. Тоест, в представителната демокрация имаме проблема, че когато избереш някой, 4 години нищо не може да му направиш. Той се окупава толкова добре, че намира начин да е преизбран. Елитите му помагат, защото са крали с него. А народа, който го избрал и го е властил, не може да направи нищо. И дори да стои 200 дена на площада, нищо не се получава. За съжаление, виждам и много от хората от площада, които намират начин да се завърт на някаква службичка, по 2-3 хиляди лева и евентуално подкупи, които ще получават нали, отчисления от разни а, нечесни нечестни сделки и задколисни игри. Тоест излиза, че на много голяма част от тия безработни деца са стояли по площадите и после са влезнали в управлението, твърдейки, че са демократи. А, визията е съвсем друга. Дребни мишки, дребни дожички. Това е. Така би ги нарекал аз. Между другото има и кмет на район един такъв и разни други, които сега се появиха. Просто е смешна историята да ги видиш от площадите в един момент от раздърпаните фанелки и хипите визия, облекли някакви костюми, които не им стоят много добре, защото през живота си не са носили костюми, но това е друг въпрос. А... Няма друга система, освен партиите. Пряката демокрация дава точно този механизъм за контрол. Избираш някой за обещанията му. Той влиза, той почва да не ги върши. Ти го предупреждаваш. Слушайте, ма трябва да има система изградена за това нещо. Слушайте, избрахме ви за това, това и това, вие не ги правите тия неща. Или правите пета, а шестото не го правите. Кажете ми защо не го правите. Или по обективни причини, за да видя, че не става и да търсим друго решение. Или ако нещо вършите работа за някой друг, почвам, подписка срещу вас и ви отзовавам. Веднъж като ви отзова, нямате право да работите до края на живота си за държавата. Моите колеги смятат, че това е много тежко наказание, че трябва да е 10 години. И 10 години върши работа. Но няма да го реша аз, нито моите колеги. Той е ще попитаме хората, искате ли веднъж изхвърлено от държавно управление за това, че не си изпълнил обещанията по необективни причини, или е крал, или е влизал в дълавери, той до края на живота си да не може да е на държавна работа, или да е 10 години. Няма да го реша аз, Каквото предлагам, няма да го решат са партийците ми 10 години. Ще го решат хората. И ако решат в един момент, че това е много трудно, те могат да го поправят. Защото има случаи, в които ме питат добре, да, ма, вие говорите за пряка демокрация, непрекъснато обяснявате какво вие ще направите. Тоест, вие говорите като диктатор какво ще направите, а говорите за пряка демокрация. Ами да, не мислищи господина, трябва да имате хора с визии потентни, които да раждат, които да мислят, които да създават, които да са създавали и да предлагат. А вие да решите, кой от тези дето предлагате най-добър, да свърши това нещо. При мен има много често хора, които идват и предлагат, но те са в абсолютно несъстояние да материализират идеята си. И на много от тях, които дори не знаят как да си предложат идеята, аз им отговарям, вижте, защото смятате, че това трябва да се прави, Направете си партия, намерете си поддръжници, намерете си пари и финансиране, явете се на избори, ако ви изберат, ще си приложи и дете. А, ама аз нямам пари, а, ама аз съм пенсионер, а, ама аз стоя, а, ма аз...". Добре, а тогава бъди малко по-културен, когато казваш на някой какво трябва да прави. И на мене никой не може да ми каже какво трябва да правя, но когато аз го предлагам на хората, казвам, вие ще си решите кога и до къде и как да стигнете. Тоест правилният начин е да дойде да кажеш, заповядайте този документ. Ако ви върши работа, кажете да ви помагам, а не да ми каза какво трябва да направя. Съгласен съм, че пряката демокрация е най-доброто, което човечеството е открило до тук. Визираме модела, при който всички важни решения и дори не толкова важни се решават с референдум и всеки човек има равно право на глас, а, но а, този модел има най-малкото една слабост, за която се сещам в момента и тя е, че това не е справедлив модел. Той позволява мнозинството да надделее над мълцинството. Това Например... е демокрацията в вида, в, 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 в който е... Няма друг начин. Секунда, извинявам се, не, не е съвсем така. В нашия модел, ако мнозинството все пак не гледа интереса на мълцинството, има начини как това да се поправи. И. А... Та вратичката, която отваря пряката демокрация, е точно това. Не да ти кажа, ние сме с един повече от тебе, сега ще ни слушаш и ние ще диктуваме какво да правиш, а да управляваш по начин, по който всяка една група хора да са защитени интересите. И затова всички дета там излизат и викат, аз сега спечелих, ама ще съм президент на целия народ и после си прави каквото иска в собствена полза. При пряката демокрация това може да го правиш. И ако може да допълна нещо, извинявам се, че ви прекъснах. А, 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 пряката демокрация във варианта, в който ние предвиждаме и а, сме направили новия политически модел за управление, не е система от референдуми. Ние не говорим за модел а, като в Швейцария от референдуми. Пряката демокрация не е система от референдуми. Защото те могат да бъдат манипулируеми, а, те са тромави и скъпи. Имаме четири сесии в Швейцария. За да достигнеш до такава сесия минава доста време. Това време може да се използва за да се манипулират хората и вече имаме такъв прецедент с референдума за пълни пари от 2018 година. Така че, когато говорим за пряка демокрация и веднага се каже референдуми, референдуми, не е точно система от референдуми. Това е един вид перманентен референдум. Ако мога така да се израза, но не е точно това. Тоест, а, тя е система за допитване до хората. Тоест, праща се един СМС на телефона ви от държавата и е хубаво да отговорите. Какво искате да правите с това и с това? Какво ви е виждането, сери, какво си? Това ли предпочитате или това или имате нещо друго, което предлагате? Тези допитвания се събират, разглеждат се, базирано на тези допитвания, и то съвсем прозрачно, а не задколисно, се формулира въпрос, който получавате след две седмици, и вие решавате какво да направите. Тая възможност я нямаме. Никой не ви пита в момента за вашето мнение. И тогава тези умни, красиви, образовани няма да ми задават въпроса, ама тя бабата не знае каква ядрена технология иска за е, България. Което е съвсем ясен въпрос, но бабата много добре знае, че иска тока и да е по-ефтин за помпата за градинката, за да си полива градината. Тоест, колкото един човек да е необразован, той знае какво е най-добро за него. Това малко ни връща към това, което говорихме преди малко, за че хората се осъзнават и че усещат истината. Истината е вътре и ни е заложена да я следиме и да я правим. Тоест правиме компромиси за да лъжеме и за да не я изкарваме. В едно състояние, в което ти си поставен в среда, в която не трябва да лъжеш, не трябва да крадеш, в която имаш разбиране, ще започнеш да развиваш повече истината и тя да излиза наяве, а не зад колисия, лъжи и манипулации. Това да е. Това е точно така. И аз си оставам доста разочарован от този партиен модел. Не може ли пряката демокрация хипотетично да се приложи с индивидуални избори на хора, които да бъдат експерти, водещи? Почти го постигаме при нас това нещо. Моя отговор е не, защото все пак някой трябва да управлява структурата. Да, но той може да бъде избиран. Точно така. Това, което ние предлагаме в нашия модел е следното. А, гласувате веднъж за една партия, която да управлява изпълнителната власт. Тоест да, гласуваш за група от хора, но с индивидуална отговорност, а не групова, която не съществува. Значи един път подавате бюлетина за изпълнителната власт. Министерски съвет, министрите и министър председателя Но как тези хора се явяват на избори? в националните медии се предоставя време и отсреща ги разпитват журналисти и експерти детайлно. Излизаме ние 10 министри с един министър председател, разпитвате всеки един от тях какво ще прави в министерството. После разпитвате министър председател как ще управлява тия 10 министерства. Това нещо хората го виждат. И това нещо също е допоискване. Тоест, ако аз симпатизирам на една или на две или на три партии, Гледам примерно едната какво говори, гледам другата. Интересуват ме от тия партии два сектора. Образуваме образование, интересуваме образование, интересуваме примерно производство, земеделие. Гледам тези два сектора и си правя сметката за тая партия ли да гласувам или за тая. Тоест има една яснота. Преди изборите знаеш платформите, знаеш хората, нямаш изненади нали, каквито имаме в момента. В момента избираш една партия с един лидер и двама души около него, те влизат в парламента. Не знаеш другите в парламента какви са. Въобще не си ги чувал и виждал. Оттам тези хора ти слагат едни министри. Може би министър председателя е лидера на партията, но министрите и дори да познаваш един двама, другите 15 не ги познаваш. Оттам не познаваш и заместник министрите. И ние не случайно елиминираме заместник министрите в нашия модел. Тоест .е. имаме яснота кои са хората, какво ще правят заради платформата, видяли сме ги. И платформата е своеобразен договор между нас и хората. Ние казваме, ако не си изпълняваме това, което сме сложили в платформата, значи си нарушаваме договор. Значи или ще изгърми единия министр, или ще изгърмиме всички. Тоест за малките провинения гърми министъра, ако провиненията са по-големи, целият кабинет заминава. По този начин партиите ще станат много по-малко. Да, ще станат елитарни, защото вътре ще са изключително надарени и можещи хора с образование, знания, визии и умения. И от тези примерно 4-500 души, те ще са гърбът на политическото управление на държавата, за което са избрани. Паралелно с избора за изпълнителна власт, хората гласуват един път за дадената партия, един път отиват и гласуват за народен представител от техните региони. Това, което правим в момента с кметските избори. Тоест от тук нататъка, абсолютно всичко нататъка е мажоритарен избор за личности. Веднъж избираш Министерски съвет заради качествата им, които управляват държавата с дневните операции. От тук нататък какво се случва? Гласуваш за народен представител, разделяме България на 6 региона, плюс София град, плюс българите в чужбин. Горе-долу 90 души народни представители. Тези народни представители не могат да членуват в партии. Те са безпартийни. Те гледат интереса на хората от регионите, от които са ги избрали. Те трябва да са от тези региони. Хората трябва да ги познават, трябва да са расли с тях, трябва да са ходили на училище с тях, трябва да им знаят бизнеси, трябва да им знаят децата, за да ги изберат и да ги представляват да правят законите. От тук нататък всички прокурори и съди от определено ниво нагоре с избор. И като видиш, че един съдя винаги отсъжда в полза на корпорациите. Или отсъжда винаги в полза на дрогдиларите да имат малки присъди или да не са в затвора. Започваш процедура и го махаш. И отсъдя, той става частен адвокат. И ако е добър, да си прави пари с частната адвокатура, но не може да работи повече за обществото. Същото нещо възи за шефа на телевизията, шефа на Кевър, на Сем, на Цик. ЦИК не може да е свързан с партиите. ЦИК трябва да е институция, в която се явяват хората и казват, аз ще управлявам ЦИК по този начин. И ако ме изберете, ще ви намеря начин изборите да са такива, че да са абсолютно коректни, да може да си виждате вота. Не искам пак да ви шокирам, но аз мятам, че вота не трябва да е тая. Вота трябва да е явен. Ако ние живеем в демокрация, ако ние живеем в развита Европа, ако ние сме а, да, в модерния съвременен свят, който твърдиме, че живееме, защо аз трябва да се страхувам, ако знаете за кой съм гласувал? И между другото, тайното гласуване е введено в Англия покрай разните ложи, дет са го правили, за да минават някакви номера и да не е ясно кой за кого е гласувал, да не се сърдат после един на друг. Значи ние говорим за една друга еволюция, която трябва да се случи. Тоест, аз трябва да мога да заявя за кой съм гласувал отново ако искам и трябва да мога да си проверя гласа в последствие като съм гласувал дали не е отклонен, дали не е заменен, дали не е изчезнал, дали някой не е казал, че ми е невалиден. Какво значи това невалиден глас, невалидна бюлетина? Значи ме невалидираш ме е така, нали канцелка вечера, той не ми хареса за кой е гласувал, вече е невалиден, здрастваш му и край и го видяхме, че става. А, така че това е системата, а, за която аз говоря, но тя дава и още нещо изключително важно, което хората не се замислят над него. Да речеме, че аз съм ви обещал пет неща и си ги изпълнявам и вие нямате защо да ме свалите. И по средата на моя мандат се случва нещо, обикновено давам пример с войната в Украина, а, за която аз не съм казал каква ще бъде моята позиция, когато сте ме избирали за министър-председател. Тоест не е моя работа от тук аз да почна да решавам външната политика на България. Защото тази война е станала по време на мандата ми и вие не знаете какво е моето мнение преди това. Тоест, при такива ключови важни за държавата неща трябва веднага да се направи допитване до хората и референдум, за да се реши на чия страна сме. На Неутрални, на Украина или на Русия. И това въжи за всякакви работи, нали? за Евро, за НАТО, за тези неща, които не съм изказал позиции преди да ме изберете. Хубавото в случая на този с Аржентина сега е, че той си изказал абсолютно всичко. И това нещо е вързано с кармата, което пак ще е интересно за вашите зрители. Кармата не е толкова тежка, ако кажеш на човека какво ще направиш. Тоест ако аз не ви кажа, а ви направя нещо, си получавам кармата в пълната и тежест. Но ако аз дойде и ви каже, слушай, аз ще направя роб. Кармата е много, много, много по-лека, отколкото е, ако го направя без да знаеш. И това е един от отговорите, защо тия хора от Давос ви казват какво ще направят. Няма да притежавате нищо и ще ви направим щастливи да дете черви. В филмите ни показват, от всякъде ни подготвят и действително черните окултни братства знаят защо го правят. Харесва ми, че сте визионери, сте мислили в големи детайли за това как би трябвало да се случват нещата, но все пак сме в България. Тук знаем как, каква търговия за гласове кипи преди всеки избори. Какво ще правим с нея? На всички хора го казвам, на тези избори за кмет на София се кандидатирах, Общински съвет имаме 2200 гласа. Това не са реалните гласове, няма какво да се лъжиме. Да, само в телефона си имам 2000 контакта. Да не говорим е, за, за другите. А, да не говорим за видеята, да не говорим за книгите. А, тоест, а, това е тотално манипулирана система. И да, изключително неприятно е да хвърлиш пари, да хвърлиш енергия, да отпечаташ платформа, да, да проведеш цялата кампания, да се виждаш с хора, да вложиш цялата тази енергия и после да се окаже, че ти играеш в една система, която е от начало направена така, че да ти дадат малко колкото те решат, за да те обезкуражат и да, да се откажеш в един момент. Лоша новина имам за тия хора. Колкото повече ме обезкуражават, толкова повече аз се мотивирам. И да, имаме ни 10-15 години в които ще пробвам и после ще спра, но това пък вече да го мислят тези, дето не излизат да гласуват масово. Това е карма на техните глави. Защото а, им е дадено веднъж, те не са разбрали и са пропуснали шанса. Давам, давам, давам повече от два пъти, колкото го правя в личния си живот, но тая карма отива върху техните глави и това не е заплах. Това е как аз чувствам нещата. Тоест тези 60%, които не гласуват и които знаят за нас, казват, да, аз няма да я да гласувам, защото няма да ги изберат, си трупват точно такава негативна карма на главата, допускайки другите да се умяват да правят тези а, машинаци. Сега, а, от частното да ви върна малко към, към другото. Примера в някои случай не е отдачен, но ще ви го дам точно. Защо комунизма е избил в Русия? Защото Русия е била най-слабата брънка в Европа. Прехвърлено това нещо, без да искам да възобновявам комунизма, за да не ме разбере някой погрешно, защото редовно ме обвиняват, че съм Социалист, че съм путинофил, което е точно обратното на, на реалността. Аз съм отрод на царски офицери, на производители, индустриалци, т.е. би трябвало да съм десен. Но вече десно и ляво няма. А, това, което смятам с запряката демокрация, е, че ние сме най-слабата брънка в Европейския съюз. И затова имаме уникалната възможност да избием от тук. Другото нещо е, отново свързано с вашата аудитория, земята, на която се намираме. Мой близък, познат от партията, казва, ако в света има 20 000 души, които могат да изнесат промяната, 10 000 са българи. Не казва в България, но казва 10 000 са българи. Тоест процента на, на тези наши хора, които вършат някаква работа, е много по-голям от другите народи. И това нещо се вижда по откритията. В почти всяко голямо откритие по света. Или в България стои българин отзад. И после се възползват разните други народи. Просто е шокиращо за колко неща българи са го измислили в чужбина, където им е предоставена среда, в която могат да се развиват. И затова смятам, че ако ние тръгнем все пак и направим тези неща, за които говориме, земеделие, реиндустриализиране в, с чисти технологии. Много от българския потенциал и ген, ще се върне в България и ще работи в България за развитието на човечеството. Самата идея на пряката демокрация е нещо като това, което това е комплимент към мене, който няма как да, да не съм горд от него. Когато чехите дойдоха и ме помолиха да ползват платформата и вероятно името, нали, за да направят партия, за да се оправят, единият тях каза, вие сте дали писменността на 400 милиона души по света през азбуката, защо да не дадете сега и новата формула да управиме нещата от тази безисходица, в която сме поставени по цял свят и всички държави. Т.е. трябва да имаме малко по-друго самочувствие на, на дедите ни, на гена ни, на това което сме. И между другото думичката BULL -L -L, в на староеврейски означава първонарод. Което е хубаво хората да си го така прекарат през главата какво е първонарод. И какво се изисква от такъв, какви са отговорностите на един такъв народ. Дори и това, което нали, вие редовно споменавате, че Дънов е споменал, дори да останеме 300 000 души, те са абсолютно достатъчни. Защото в Гренландия знаем, че са 300 000 души. Обаче са една добре развиваща се страна и въпреки, че им направиха номер с банковото дело и ги фалираха почти, те намериха начин да излезат. Но там всеки трети жител от тези 300 000 е автор на книга. И това е много интересен факт. Какво означава това? Че тези 300 000 от тях 100 000. Са изключително умни, образовани хора, които имат какво да дадат и да кажат на света и на съгражданици, и са написали книга по този въпрос. Така че и 300 хиляди да останеме, пак стигат. Не е случайно, вероятно е казал тази цифра, но да видим какво ни да е подготвено. Това е като някакъв много крайен случай. Надяваме се и работим. Това, това е като началото на разговора. Питахте ни, може ли по-надолу. Може, много по-надолу, въпросът е: искаме ли да го допуснеме? И да, може да сме 300 хиляди и пак ще успеем. Илон Мъск наскоро направи едно интересно изказване. Той каза, че предстои Европа да пламне в граждански войни. Според вас България има ли предпоставки за нещо? Подобно? Нямам нужда да слушам Илон Мъск. Има една приказка Follow the money. Следи парите. Uh, има един българин, който от Канада направи в 20 държави фабрики за бронирани машини, почна с луксозни коли, оттам премина в строителство на други, той инвестира 20 милиона в Бургас в момента да прави фабрик. Неговите като го питат защо в Бургас, защо в България каза, защото света ще гори от регионални конфликти на, на в следващите десетилетия. Uh, Цялата тази история с границите, с народите, с разделянето, с собствеността е по дизайн направена такава, че да може в един момент, ако ти тръгнеш да си много добре развиваща се страна, да могат да ти дръпнат килима под краката. Ще се опитам да го обясна по един изключително прост и разбираем начин. На всяка държава и се казва, добре, ти произвеждаш нещо, ще ти взимаме сровината от държавата или там какво произвеждаш и ще отива в други, които го нямат. А всичко, което ти нямаш, ще произвежда в друга държава и ще ти го внасяме на тебе. Усещате ли за какво става дума? Пряка демокрация, посредник, поставено лице. Тоест, ако имаме пряка демокрация, няма да има посредник. Посредника няма да може да прави пари. Посредника е транснационалната корпорация, която се управлява от определени световни елити, няколко личности. Тоест, един път ми казаш какво да произвеждам, един път ме ограбваш и правиш пари на един път, два пъти, три пъти. Тоест Родчаат когато е почнал а, неговото закупуване на златото, той е почнал да инвестира в а, фабрика с платове само, че той прави три пъти пари за тази инвестиция. Един път от материалите, които продава на фабриката по древно, втори път от боите, които продава нали, на фабриката, трети път от производството и после изнасянето някъде. Т.е. той по веригата не прави един път пари, прави три пъти пари. Този трик е пренесен за това, което ви отговорих, между държавите. Как да ги експлуатираш без те да знаят и да им кажеш вие, че се занимавате само с това, това и това, ще, всичко, което друго ви трябва, ще ви го внасяме. Но на внасянето печели, на, на изнасянето на нашите неща, той пак печели. Сега да ви обясна и защо това нещо е пренесено в а, централизираните дигитални пари. Защото, ако аз ви дам в момента една банкнота, нямаме комисионер, който да ми вземе процент от това, че съм ви дал банкнотата. Но ако аз с телефона ви ви прекарам пари на вас, един път трябва да плата на да купа телефона, Втори път трябва да си купя софтуера, ако е компютър или е нещо друго. Трети път трябва да плащам интернет или на телефония на някаква фирма. От там започва страшното. Трябва да плата на някой, някаква такса, че извършвам това нещо. Тоест .е. на държава или на нещо друго. Тоест .е. посредниците почват като паразити да смучат от това, какво аз съм сътворил и съм ви дал на вас, а вие ми връщате каквото вие сте сътворили и ми давате на мен. За това ги е толкова страх от пряката демокрация, защото тя убива третия човек, тя убива посредника. И примера, който се дава в философията и в социология и тем подобни такива науки, е много прост. А, ако ние двамата седиме тук и пиеме в момента вода, аз знам, че сме пили вода, вие знаете, че сме пили вода. Ако утре отидеме в съда и се съдиме, ще е моята дума срещу вашата дума. Обаче, ако се появи третия, този третия ще каже, вие бяхте махмурлил, вчера, бяхте пиян, пихте сутринта, чай, не пихте вода. И той става ваш съветник, свидетел, и вие двамата може да направите измама, с която да твърдите, че аз съм излагал. Тоест, третия винаги дава възможността за нещо нечисто. Да излъжеш, да манипулираш, да контролираш. Пряката демокрация прави така, че човек да има контрол сам. Когато той види, че този контрол работи, ще стане по-образован, ще взима по-добри решения, по-адекватни решения и няма да има такива като а, на Да България лидера, Христо Иванов, дето го бях питал, Казва, ние различаваме се в идеологиите си, аз не вярвам в пряката демокрация. И аз го попитах, добре ли, вие не вярвате в пряката демокрация? Защо? Ами защото, вика, хората са просто и не могат да се управляват. И към добре, а просто ли са, когато трябва да ви изберат? А което блокира мозъка от съседната страна и така и не се видях. Тоест, тези умни и красиви демократи, измислени, подчертавам, не съм от другата страна на бариерата, т.е. някакъв социалист, който да говори срещу тях. А, напротив, от центъра на София съм и съм образован и смятам, че съм достатъчно умен, т.е. влизам в техната характеристика. А, им казвам, вие, казвайки, че сте посредници и сте помни от другите, не сте демократи, защото това не е демократично. И хубаво им казвате. Тук ще се върна пак още веднъж на проблемите в България понеже виждаме, че е хаос че тези хора, за които вие споменавате те са се навъдили, наместили на всички възможни места от които зависи нещо то всъщност не е само в България ние тук не сме гласували за Денков и за Мария Габриел обаче кой европейски гражданин е гласувал за Урсула Форден Лайен Та същото е положението и а, ако има обаче една област, в която наистина нещата са най-сериозни, не знам дали ще се съгласите с мен, не, да, най, но най-тежкият проблем според мен е образованието. Всичко друго може да бъде поправено за 5, 10, 20 години. Ако ще и без енергия да останем, обаче унищожени, сипани, опростачени едно-две поколения, вече много трудно се оправят. Мисли сте сигурно в тази посока. Да, разбира се, а, преди да се върнем в България, предстоят на 9 юни европейски избори. Изключително важно е а, вашите зрители да се запознаят с нашата визия, да вкараме поне един човек в Европейския парламент, знаеки, че пак ще бъде избран такъв комисар, който не са гласували европейските граждани за него, а дори ни подготвят нещо още по-лошо в момента. Uh, първо ни казват uh, uh, Европа трябва да се разшири И приключва от да тук Не те питат, а ти казват След което казват, обаче за да се разшири Ни трябват нови правила И почват да те облъчват, какви са новите правила Чакай малко, дай да решим, искаме ли първо да се разширяваме, После да мислим, трябват ли ни други правила Само, че те какво правят Имаме колко месеца са до Юни месец Пет uh, uh, 6 месеца имаме до тогава. 6 месеца преди това те искат да прекарат правила в Европейската комисия за следващата. Като отидат новите за следващата, ще им кажат, о, това са прияти правила, върху тях давайте на там да растем. И дори да искаш нещо да направиш, ти не можеш да го направиш. На втората година си се продал да правиш повече пари, колкото можеш там от заплата и да си съгласен с тях. единици са просто, двама, трима са в целия европейски парламент, дето излизат и говорят каквото мислят. и, и се задушават в медиите. Значи изключително важно е да влезнем вътре в Европейския съюз, за да можем да ги предупредиме, че ако не се трансформират от федерална Европа, каквато твърда, че искат да направят, с много малко хора, които да казват какво да става в Европа на независими нации, с свободно движение на пари, стоки и хора, вероятно, ще трябва да напуснем Европейския съюз. Пак повтарям, не искам да излизаме от Европейския съюз. Ние сме най-старата държава в Европейския съюз. Ако не най-старата, една от най-старите. И това, което ще правим там е, първо ежеседмично ще правим е видео, в което да обясняваме какво работят и какво ни подготвят. И второ, да можем да отстояваме интересите. Трето, да намериме хора от други държави, които са на нашото ДРЖ и да се обединиме, за да може да променим Европейския съюз. Сега, попитахте ме за най-важното нещо за България в същия този въпрос. А... То не е едно, а са три. За един политик е важно да осигури на народа си енергия, храна и вода. Не е нужно да си образован, за да знаеш, че трябва да ядеш и че ти трябва нещо топово, за да можеш да си изготвиш това, дето ще ядеш включително и водата, с която да се изкъпеш. Но сте абсолютно прав, че да, образованието е важно и да, то ще вземе тези 20 години от поколения, които са затъпявани посредством шоута като на Слави Трифонов и тем подобни такива. Чалгата, Фейсбука, тиктоците, дето те лимитират до 3 минути там или до каквото е. Така че това са паралелни неща и не може нищо да се разглежда като единица. Няма черно срещу бяло, колкото и то да е показано. И да, ти можеш да избереш от коя страна си, но винаги във всеки има и от двете. Ти трябва да решиш кое от тези да извадиш на преден план и да ползваш. Значи, примерно ако някой човек знае, че е много добър лъжец, ще си използвали качествата да лъжи за да печели. Аз знам, че съм много добър в е, хазартните игри. И още на 21 годишна възраст реших, че няма да залагам до края на живота си на хазарт. Тоест аз хвърлям зарчетата каквото ми трябва. На червено и черно от 10 пъти 9 оцелвам каквото трябва. Всеки ще каже, бе в хазиното веднага. Да, отишъл съм, видял съм, че това не върши работа. Усетил съм как ми се измуква енергията от тялото и влиза в земята. И съм решил, че повече такова чувство не искам да имам. Връщам ви на сегашния въпрос. Трябва по най-бързия начин да се влезе и в управлението на държавата, за да може да се предпази енергетиката, да имаме ядрена централа. И от сега ви казвам, не американска. А, дали ще е канадска, дали ще е китайска, това допълнително ще го видим. Тези глупости, които ви говорят, че щяла да бъде уникална в света, да може да, да не е с а, там 1200 мегаватта мощност, да е по-малко, защото не ни била готова преносната система. Тя наистина не само, че не е готова, трябва и да се пренаправи. Но тези частни репета не се занимават с това нещо. Така че централа ще има и то такава, каквато да работи в полза на хората. Това, което ние ще направим е, а, че максимума печалба за възстановяване на енергетиката ще бъде 10%. Тоест ще бъде 100% държавна собственост с абсолютно ограничена печалба. Тоест тока на хората ще спадне драстично. Себестойност плюс 10%. И тия 10% ще се знае за какво се ползват. За поддръжка, за нови мощности или за нещо друго, ако сме решили в този момент да правим. Другото нещо е, че първо тази ядрена централа вероятно ще трябва да бъде на ториевата технология с уран, който е в по-големи количества. Единият е 235, другият е 238. В България имаме голямо количество такъв уран и той в целия свят е в по-големи количества. Тоест, ние говорим за ториевата енергетика, ядрена енергетика. А, също така добиването на водород и електричество от сероводорода в Черноморе. Също така газовите находища, които да се разработват в Черноморе. Най-голямото газово находище е отдолу под а, Крим, пред э, Одеса. В предишни мои видеа съм казвал, че вероятно, ако ни управляваме, много бързо ще има тръба от, от Крим до Варна за газ. И хората подскачат, че съм Путинис. Не съм, просто това ще е много ефтино нещо, което да направим. Но няма как там да е най-голямото находище. Няма как в Румъния да има. Няма как цяла Турция, крайбрежието да е с раздадени лицензи за добиване на газ. А в България някакви мижевички, такива. Няма цялото Черно море отдолу и с огромни залежи на газ. Тоест, ние трябва да си хванеме нашия и да го използваме. Не да го даваме на концесии на други фирми, а да намерим начин да получим или от такива, които са специализирани в случая от това, което е там в Черно море пред Одеса, или да си намерим начин да си създадем наша индустрия, която това нещо да го прави. Тоест, с енергетиката сме до тези две неща, но третото е изключително важно. С зелената енергия и фотоволтаиците. Не говоря за перките, говоря за слънчева енергия. Трябва да има възможност да се помага на всяка една част на къща да си сложи на покрива фотоволтаици и да имаме два метра на къщата. Единият е колко влиза и ползваш, другия колко излиза и ти си създал на твоя покрив. Да, ако си си купил панелите сам, можеш директно да продаваш през втория метър, т.е. на края на месеца получаваш пари от това, което си пуснал в системата. Ако ти е дадено от държавата по някаква помощ, първо си изплащаш заема, безлихвен, който ти е даден, след това почваш да получаваш пари като си го изплатиш. По този начин, ние ще помогнем на, на децентрализирано за създаване на енергия. Тоест, .е. това са политиките ни в тази сфера. Политиката ни в храната е следната. Няма как да върнеме възрастни хора в селата, няма как да върнеме децата им в селата. Но ние смятаме, че има как да създадеме нови селища, в които да отидат млади двойки, които да имат повече от две деца. В програмата ни е развито много детайлно това нещо. Едно село ще има около 500 души, то ще бъде с нови къщи, с големи дворове, еднофамилни, не залепени една за друга да ни бутат един до други. Т.е. като спа до стената ми, не знам от другата страна, човекът спи и си влизаме в аурите един на друг. Кой Не. През 20 метра по една къща с огромни дворове, където да играят повече от 2-3 деца. Тези къщи ще се дават на желаящите за минимален найем с 10% от заплатата на един работещ в Сектора около селото. След малко ще кажа какви са тези сектори. А, и на 20-та година, ако те са работили в даденото предприятие, къщата се предава в собственост на семейството. Шанса от това семейство да останат поне едно две деца там е много голям. Дори и 3-4 да излезат и да идат в града. Все едно от децата ще остане да, да, да работи в този сектор. Секторите са земеделие и животновътство. И а, рибни и аквакултури. А, ще имат а, селата нова инфраструктура, пречиствателни станции, оборудвани медицински и заболекарски кабинети, където лекарят само да влезне и да започне да работи. А, детски градини и училища за тези деца 500 души нали, с семействата им по капацитет предвидени. А, вътре ще се допускат не повече от две цигански семейства и поне. Едно-две с е, е, увреждания, така както ги наричахме инвалиди. А, за да може. Е, има една приказка, ако искаш нещо да направиш, а, трябва в океана да сложиш едно езеро или в езерото да сложиш една капка вода. Тоест, за да се децентрализират циганите и за да се помогне на хората в неравностойно положение, трябва те да имат едни пет места осигурени вътре. Сега при циганските семейства да те могат да работят в земеделие или в животновътство, при тези с увреждания могат да работят в поддръжката, училище, в самите градове, не на нивата и на полето. Като казвам, нивата и полето ще се работи с абсолютно модерна техника, ще има гаражи, ще има механици, които да поддържат тази техника, ще има складови помещения, за да се може всичкото това нещо да се прави. И продукцията от тези села, ще бъде използвана първо за изхранването 100% с чисти продукти от земята ни на българското население, но тъй като българската земя, казахме, че е седма в света по възможности да изхранва и по изчисление можем да храним над 50 милиона души, а ние сме 5, а, ние спокойно можем да храним ни други 45 милиона. При положение, че храниме толкова хора, благосостоянието на българския граждан ще се повиши нечувано. Това са неща, които дразнат световните елити, но ние може да си ги направим, защото все пак сме суверенна държава все още. Това, което ни готвят сега с новия закон за БНБ, да, нали, да предадат отново суверенитет на България и да влезем в еврозоната, трябва по всякакъв начин да се излезе по улиците и да бъде спрян. Ако нещо друго не ги спре предварително. А, така че а, ние виждаме този модел на земеделие и на развиване, че е възможен да извади България и е най-бързо възможния за задействане от раса. За един вегетативен период и това нещо може да го направиш. Сега с нас се свързват много изобретатели. Последният, който се свърза с нас, е направил много интересни а, патенти в Германия и в Швейцария. В Швейцария се взимат най-трудните патенти, между другото. Как да прави къщи от гранит, които реално стават вечни без да ползва куфраж, без да ползва мръсоти и да се сглобяват много бързо той каза така 3-4 см плоча гранит от едната страна отвътре е ни куки през куките се прекарват всички комуникации запечатва се отвътре с готов завършен гипсокартон, т.е. няма да слагаш гипс няма да жулиш, няма да боядисваш, и отгоре се излива наведнъж стената с долната плоча и с горната плоча и приключва. Гранит. Същия патент има за улични настилки, тротуари и улично платно. Гранитът е втория в света по твърдост материал. След диаманта. Тия къщи и тия улици стават вечни. Тоест, след като българина има този патент и иска да го даде на България, защо да не почнем въпросните села с този патент? Той не казва дайте ми пари, казва ето че го дам да помагаме за да вършим нещо за, за българите. И това трябва да го разберат много хора, че такива умове и изобретатели а, в един момент не гледат само парите, а гледат и това, което те са затворили и създали, да не остане една идея, а да бъде прокарано и да е в полза на хората. Тоест, когато те са на по-голяма възраст, е много важно за тях идеята им да, да остане жива, а не колко пари са изкарали и как. А, за да се доразбере схемата, за да не ме обвинат, че искаме да върнем централното планиране като комунизма, да, ние не искаме да вършваме централизираното управление. Но то е много важно от гледна точка на това да може да предвиди, спрямо какво е климата, какво е времето, какво е съдено преди това, какво да се съди, за да извлечеме максимална полза от земята. Това става чрез централизирано а, нали, управление на земеделието. Но тъй като сме в свободен пазар и това не можем да го правим, ние можем да направим друго. Ще направим борси, които казват тази година ще изкупуваме през държавните борси, без посредници от производителите, това, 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 това и това, на такава цена. И хората решават. Споменахте за енергетиката няколко неща. Може да оточните и за въглешните централи, какво е тяхното бъдеще според вас, както и за атомната енергетика. Не, не ги споменах, защото да, те не, не са от бъдещето, но те са от настоящето. И да, нашата политика ще е съвсем ясна. А, използването им, докато нямаме заместващи стоености от тези, които изброих. Защото и нова ядрена трябва да вземе време, и сероводорода ще вземе време, и програмата за фотоволтиците ще вземе време. Тоест, .е. те ще си работят на пълна пара, ако ни управляваме. Но, когато тръгнеме да ги затваряме, ще ги консервираме по такъв начин, че да могат да бъдат пуснати в рамките на седмица. За да може, ако всичките други спрът, да можем да го пуснем и около теято по централи да има парници, които да гледаме нали, прехраната на българския народ и да имаме енергия да се топлиме. Това, което ни беше направено от Кунева, когато закриха малките реактори в Белене, да ги нарежат, не трябва да се допуска да стане с топ от централите. Тоест, дори и да се затворят, трябва да се затворят, модернизирайки ги до безобразие с последните техники и чисто новото да е законсервирано, да чака, ако нещо стане, да отваряме това, което правят Германия. Германия си ги а, нали, затвориха, но сега почнаха да ги разконсервират и да ги ползват, защото са на режим на ток. А, така че това е мнението ми за топ централите. А, те трябва да, да могат винаги да бъдат пуснати, защото са наше богатство и са върху въглищата. Тоест, ти имаш нещо, което е в земята и отгоре нещо, което произвежда енергията, какъв трябва да си предател и мръсник, за да го затвориш. А по линия на зелената сделка имат ли лостове, с които да ни забранят? Имат много лостове и затова трябва да влезем в Европарламента и после в управлението на държавата, за да ги отсвириме и да го чуят много хубаво тия чиновници европейски, че няма да им мине номера с такива като нас, ако влезнеме вътре. И още един въпрос изникна в мен, докато ви слушах. Имате много красиви, бих казал, звучат дори утопично вашите идеи. Имаме ли финанси? Имаме трудолюбие в народ? За абсолютното всичко това имаме финанси, да. България е много богата държава и никой не трябва да ви обяснява обратното. Току-що ви обясних, че може да храним 45 милиона души. Това бедна държава ли? Определено не. По 7 тона да изнасяме на година злато това бедна държава. Ли? Не. Т.е. тези концесии ще бъдат прекратени. Това, което пиеме, имаме много от Бог. Това може да се бутилира и да пътува по цял свят. Но не един, двама, петима потомци на комунистически семейства да притежават концесиите на водите и един път да ни ги продават скъпо, един път да ги изнасят за цял свят и да ги продават. В Канадската конституция пише, че водата е собственост на хората и не може да бъде продавана и мръсниците, за да намерят начин как да ни вземат пари. За това казват, добре, няма да ми плащате водата, ама ще ми плащате това за тръбите, дето ви я доставям, или опаковката, която съм ви направил, за да ви дам. И в един момент хората казват, ми хубаво, ще платаш и ще, ето ще платят. Едно време, не го помнат това младите, млеката се оставяха пред къщите на хората. Изпиваш ги, измиваш ги и ги оставяш празните бутилки отвънка, той взима празните и а, слага пълните. Да, от хигиенни условия, да, отто и да, от и, но и трябва да пият от пластмаса и да се троите. И никой не ви говори, че каквото и да е, колкото и да е чисто нова бутилката, от нея влизат пластмасови много малки микрочастици в тялото и никога не излизат. Няма как тялото да изхвърли тези малки пластмасови неща. Същото става и с дрехите. Ама по-ефтино е да ви да правиме дрехи от полиестер. Добре, де, ама те отделят неща и се търкат в кожата ни и ни влизат в тялото да оставим факта, че естествените материи се чувстват много по-добре на тялото, отколкото изкуствените. Не, тези трикове, че е по-ефтино, ама ще е вредно, няма значение. Ще ти спести, ще ти се крати 5 години от живота, ама няма значение, ли? ще живееш 85 или 86 години. Сега ще умреш някого. Тези неща трябва да се дискутират и да се образоват и да, да се преследват така, че да а, се гледа интереса на, на целия народ. Той не може да бъде гледан а, от всеки един, но тези, които управляват държавата, трябва да ги знаят тези неща и да се съобразяват. Същото е с тези кемтрелс, за които много се говори. сега съвсем наскоро излезна едно писмо от английски, някой англичанин, много интелигентен го е написал, до краля. И го е публикувал в интернет и е казал, който иска да свали писмото, ето адреса да му го пратите. И вътре ги разнищва. Казва му, когато Магна Харта е писана, ние имаме договорка с вас. И ако вие като крал не си изпълнявате, т.е. да сложите вред управлението на държавата, министър, председателя и министрите, ние имаме право да влезнеме във всичките ви дворци и да ви ги вземем. Поради това, което е подписано от вашите предишни предшественици. Там се споменават и тези кемтрелове, които имаме. Моето обяснение на това нещо за момента е следното, че е, излезна една статия, че е имало над 2000 ядрени опита в е, земята и че тези ядрени опити са отворили е, дубки в озоновия слой. И че за да няма по-сериозни изгарания, спръскат с нещо, за да свършат ера. Тоест, Другите конспиративни теории, които ги наричат, така наречените, нали, че с това ни манипулират, с графени, че после графена ще го управляват с 5G, да, може и да е вярно това нещо. Но защо няма нито един политик, който да каже, искам да знам този самолет, дето минава отгоре, с какво ни пръска? И да не ми говорят, че не ме пръска, защото е ясно на каква височина върви. Нали? Трябва да си идиот, гледаш единия горе на върви в високо и оставя дире след него, да речеме, 10 пъти по голямо от самолетчето. В същото време минава един по-низко и дирята да седи там. И в един момент ти пада на главата и ти я дишаш и каквото друго там става. Тоест .е. трябва един политик най-накрая да излезе и да каже, обичате, да кажете ми за какво става. Да? На Майтап бях казал, че някой трябва да свали един такъв самолет с базука, защото летат на ниско, за да видим какво има в него. Казвам го на майтап, но някой може и да го направи някой ден и да видим какво има в него. Най-вероятно в горивата добавят нещо. Не, не, това са си помпи, които въобще не излизат от двигателите на самолетите, излизат от дюзи, които пръскат и се вижда съвсем очевидно. Има снимки, значи няма как това. Има снимки както лети, как спира. В и момент свършва изтичането и самолета продължава да лети, а вече дире няма отзад. А дирите са горе на високо. Дири на ниско не стават. На, на, друга, на надморско ниво се получава този конденс, на ниско не се получава. Така че да, да не ни правят на глупаци, това е нещо, което аз избягвам да влизам в тази тема и да отговарям на хора. Много хора ми пишат за това нещо, но това нещо, бъдете сигурни, ще му се обърне внимание, ако влезнем да управляваме държавата. Когато се запознахме миналата година и ми дадохте платформата си, особено интересно беше за мен да прочета вашата идея за безплатния хляб. Забелязах почти едно към едно съвпадение с нещо, на което учителя Петър Дънов е обръщал специално внимание. Той казва, българския народ трябва да е първия в света, който да, да наложи да представи идеята за безплатния хляб. Всеки българин да не се притеснява ще има ли прехрана или дне, или не утре, да не трябва да върши престъпления или да си продава тялото заради единия хляб. Казва в бъдеще хората ще се чудят как може да сме били такива говеда да купуваме и да продаваме хляба. Може ли да споделите за вашата идея? Ако Денов, денов живееше в наше време, щеше ще да бъде обявен за социалист. Сега, отделно от Майтапа, програмата при нас отдавна е възникна тази идея. Първо, от това, че е, на мен ми направи впечатление, че за да се нахрана с достатъчно хляб, особено ако е вкусен и добре направен, трябва да изям поне половин хляб на едно яда. Половин хляб е толкова и той ти влиза в стомах. Тогава тръгнах на някакви физически диети. Цялото ядене, което изяждаш, трябва да е не повече от толкова. т.е. два пъти да ти раздуе стомах. Баба Ванга е казала, ако Господ искал да ядеме много, ще да ни даде два, два стомаха. Има такъв, такъв отказ от какво казал. А, така че, минах на едни други хлябове. Немски, много тежки, черни. И буквално с половин филийка се нахранваш. Не можеш да го изядеш хляб. Оттам минах на лимец и лимеца е нещо, което за мен е много уникално. Първо, както бактерията за киселото мляко вирее само в нашата държава и тук на нашите територии, същото и с Дивляника. Дивляника е името, старото тракийско още на, на лимеца. Той е с много малко класове на него, еднокласен, двукласен, докато житото стига и до 50-60-70, манипулирайки го генно. Тоест да е толкова високо 70 см, да има много на него, да е устойчиво, обаче това, че е ялово и не можеш от него да посадиш и да излезе ново, няма значение. Тоест хранат ни с ялова храна. А, Дивлялика расте над 800 метра над морско равнище, което означава, че няма да пречи на другите ни планове, които преди малко ви споменах за селищата. За да може да се развива тази индустрия, трябва абсолютно всичкото жито, което имаме в момента. А, да, много важно нещо, той не подлежи на клониране. Значи природата или Господ е решил, че има неща, които не може да клонирате. Това не може да се клонира лимеца. ако използваме всички наличен лимец на семена, според изчисленията на експертите с които работя ни трябва 4 години за да съберем достатъчно семе за да имаме достатъчно брашно от лимец за да може да захраним една такава програма. Програмата е сведена до това да имаме 28 а, фабрики в а, държавата в които да се произвежда този хляб за зависимост от населението и да се раздават всеки ден едни малки хлебчета по 100-150 грама. Точно за това, което казахте, да е гарантирано един път на нямащите хора възможността да са нахранени. Втори път да не се раздават социални помощи и някой да си купува 100 грамки ръкия и водка сутринта вместо кафе. Тоест да не ти даваме пари, а да ти кажеме може да идеш и да вземеш храна за да се нахраниш. Трети път е изключително здравословно. Доказано е това нещо, че има много повече е, ползи от лимеца, отколкото от бялото брашно. Тази програма ние обвързваме и с една кофичка кисело мляко, и с един литър или литър и половина там бутилка на ден, която получаваш от магазина. И тук пак отиваме към дигиталните. Литър и половина вода. Вода, кофичка мляко и парче хляб, 100-150 грама, колкото нали, можеш. Естествено, някои хора ще искат да, да измамат системата, да вземат малко повече, да си нахранят прасетата и кокошките с него. Няма да им мине номера, бъдете сигурен, ще бъде направено така, че да не се злоупотребява с това нещо. Но то ми дава една сигурност и една възможност. Аз не е нужно всеки ден да ги взимам тия неща. Аз мога да ги взема примерно на края на седмицата, да взема три кисело и две хлебчета, примерно и три литра вода някакъв лимит по-нисък, ако не ходя всеки дневно да си ги взимам. Това са неща, които се дорешат от хората, а не от мен. А, но по този начин ние осигуряваме елементарната прехрана с здравословна храна. И не е това кисело мляко, дето не ми се разваля по един месец в хладилника, а истинското кисело мляко, което може да го ядеш с вилица и на третия ден е толкова кисело, че не можеш да го ядеш. Защото аз имам спомен за такова мляко, за разлика от много други хора. За нас това е социална програма. Тя е към стратегическата национална съселищата. Тя ще включва към цялото това нещо за здравословното състояние на населението и социалния ефект да, да няма гладни хора в държавата. Научих за това, за което тук що казахте, на една от сбирките на партията дойде един човек и вика Вие да новисли сте. Аз казах, всеки българин нормален, знам много добре за какво става дума. Следя нещата, чел съм много от неговите неща. Слушал съм много на вашата партньорка в предаването Приятния меден глас, с който ни ги чете и ни прави много по-лесно в забързаното време да ги слушаме. Така че съветвам хората да обръщат внимание на, на тези аудиокниги и прочитанията на това, което той говори. И всеки да си вади от тях какво е важно за него. Тоест, това е начина на ученето. Трябва, когато слушаш един поток от думи, да можеш от него да извадиш важните неща за теб и после над тях да надграждаш. Тоест, не всичко, което той казва, може да го разбираш или да трябва да го разбираш, но има определени неща, които ще усетиш, че са твоите и ще можеш да ги вадиш. Така че ви поздравявам за това, което правите тази просветителска, разпространителска дейност. А, така че. А... Отговора ми беше не, не знаех, но вече знам. А сега и Вие го потвърждавате с това, че са негови думи, и че да се надяваме, че България ще се оправи, когато почнем да раздаваме този хляб. Действително, живеем в много интересни времена и предлагам с това, което казахте, да завършим първата част. Дадохте много храна за размисъл на нашите зрители. Радвам Благодаря Ви за отделеното време. И в следващата част ще си поговорим за някои от световните проблеми. Действително, какво мислите за Трета световна война, идва ли и кога ще дойде, за цифровите валути и за още други неща, които буквално най-вероятно ще преживеем в близките 2-3 години. С удоволствие. Приятели, за съжаление, YouTube препоръчва по-скоро безсмислени и забавни видеа, докато такива с по-дълбоко значение често остават на заден план. Затова, ако искате да помогнете за пробуждането на българския народ, ще направите много, ако харесате това видео с палец нагоре и го споделите с приятели. Ще се радваме да прочетем в коментарите вашите предложения за гости в следващите епизоди на Съвременните будители. А ако искате да получавате известия за всяко наше ново видео, можете да се абонирате за канала ни в YouTube. Напълно безплатно е. Благодаря ви!